И здравейте хора от YouTube, аз съм Ден 20 и днес снимам на Mini Games. Да. Днес ще трябва да краднем флагчето на вражеския противник. Както виждате, този зад мен го краднах и ще го изцеля малко. не, разбирам се. Значи трябва да... флагчето и трябва да го отнесеме до нашия флаг, но този сигурно не се сеща и така. Окей. Значи, защо не снимам... Защо не снимам, извинете. Повтарям, защо не снимам... значи, омръзна ми. Просто ми дойде едно такова, че не ми снима. О май гад. Фак. Извинете, лошо начало. И защо? Просто ми дойде от един път да не снимам и затова. Няма да крадна вражеското флагче, а си отивам при моето и ще го пазя. Така. Не трябваше да заобикалям толкова много, но нищо. Така. Не са, значи ако играете на този сервер, не са тези флагчетата. Никой дори да не ви заблуждава. Флагчетата са, ето тук, качвате се. Те са само с едно купче. И някой е запушил. Ома фъга. Окей. Бегаме. Качвай се. И сам. Го правим, пич. Бегаме. То пич не може да се разберем. Окей. Тук нещо има. Нил. Holy shit. Fuck you. Окей, коса са тука. Доведо мръсно. Хедшот. Хедшот на скрiko. Говедото мръсно, че се изтресе. Извинете, че псувам, но така. Виждам, че тези говеда са се довлекли до тука. И този ще го хедшотна. Ето така. Значи след малко, значи това е епизод 4. Омага. Значи като стигнем, този е готов да цели. И аз не го целих. Значи 10-ти епизод на интернет вече съм доста поправил нещата. Значи, омага. Ко стана, бе? Така, значи по интернет доста съм оправил нещата. Вече си имам къщичка, вече си имам кола. Макар че интернет ми беше омръзнала, защото почти не може да правя нищо. Не знаеш какво, но вече си имам къщичка. И ми е по-лесно. И някой взема... Yes. Така. И вече ми е по-лесно, както казвам, и така. Имам си прожектори, съм си наслагал и тем подобни. Имам си генератор. И си ми е по-лесно съвсем. Окей. Тези как взимат вълната? Така. Някой е взел червения флаг. О май гад. Този взели го, бе. Ти колко имаш точка в печ? О май гад. Този много добре го измислил. Хедшот. Така, имам само една стрела и е време да умирам и го хедшотнах. И така. Лошо начало, но трябва да се умрем. Нямам стрели.
О, някой е взел червения флаг. Край. Но... Колко точки има? Колко? 0. Окей. Не знам какво трябва да се прави. Никой не е гръмнал флага. Нещо друго, няма нищо ново. Други ден съм надаскал. О, здрасти, син. Трябва сега как ще се кача нагоре. Окей. Тези там се хедшотът. Окей, всъщност аз ще измисля нещо. Цък, цък. Забравих да кажа, тук всичко може да правиш, може да си чупиш. Много нещо, всичко може да правиш тук. Опа, нека треснах флагчето. Цък, цък. Окей, тук виждам, не се справят много добре. И кой загуби? Кой идиот загуби тези неща? И тук вече идва хедшота на Дани. Искам да те загубам тебе. Окей, този там се нервирал, виждам. Гледай как не те загубам. Окей, как я намират тази вълна, не знам. Аз се качваме тук да пазя. Така. Тази вълна откъде я намират? О, рете. На вас. Не. Така. Окей, този там виждам, че изпотрошил нещата. Чакам го да пресече линията. Бе, го възм просто. Окей. Биха го. За интернет пак казвам, който иска, може да играем. Този път ще си остава в линга. Този път ще си остава с скайпа, че миналия път забравих. Окей, така. Мъга червена вълна. О, там има нещо. Хедшот. Така. Нещо друго. Няма нищо. Съм трябва да ми падна долу, че не ме измъкване. Ето вижте. Има бе. Да, може. Така, окей. Някой доста тъпо направи. Така, окей. Така. И това е. Ще играем. Още не сме взели флаг. All shit. Ще завършим клипа, като се кача отгоре на това нещо. И идва някой. Окей. Но аз толкова много си нямам. И това беше, хора. Аз съм Ден 20 и играхме. Значи ще се чуем другия път. Ще видим какво стане в клиповете и до скоро. Чао!